те ще дадат прибой в рамките тук на месец присъствам на 2 събития, в които статистиката отчита това, което ние си мислиме, че правим. Знаете, винаги в една дейност съществува голяма субективност, защото човек заровен в нея счита, че това, което прави, би трябвало да е най-правилното, иначе не би го правил. Едното беше свързано с контрабандата на цигари преди месец и половина, където знаете, че най-големите производители водят своя статистика за контрабандните цигари. Те я правят по един изключително ефективен начин. Обръщат кофата за буклук и отвътре всички кутии за цигари ги преброяват. Колко са с бандерол, колко не са. По-ефективен от този начин няма. И видяхте, че в момента България е от най-добрите в Европа. Като казваме най-добрите в Европа, това зад нас води в бюджета приходи с милиарди повече. Това значи, че тези пари не са отишли в някакъв или някъде. Бях удовлетворен, защото в доста така господин Велев, с който иначе сме повече опоненти, отколкото ви казал приятели, каза като кауза, нали, малко силно звучи, но още като главен секретар полагах големи усилия и всъщност се сблъсвах с една стена за именно тази междуинституционална съпричастност към даден проблем. В първия си мандат вече имах и властта да го направим, но съпротивата на Министерството на финансите, Министерството на вътрешните работи, на данъчните, на митниците, беше толкова голям, че не успях. Не може да си представите какво усилие коства да накараш митниците да си дадат данните на БОП. Или БОПа на полицията. Или данъчните на митниците, или данъчните на БОПа, или обратно. Ама съпротива се едно, не знам, дете от майка откъсваш за техните информационни системи. Преди година и половина някъде се събрахме заедно, поканихме главния прокурор, повтарям, с огромни усилия, но с волята и на министъра на финансите, министъра на вътрешните работи и на всички останали, успяхме в БОПа да освободихме им един етаж със специален достъп. Само хората, които са пратени там, по няколко човека от данъчните, няколко човека от митниците, няколко човека от ДАНС, няколко човека от БОПа, от полицията, с оторизиране от главния прокурор, прокурори, които ежедневно да знаят какво прави този център. Всички масиви се вързаха заедно там, само в този център, като информация, плюс цялото видеонаблюдение по граница. Така че един тиркът се появи, почват да го гледат първо тези, които са на място, да речеме на Свиленград, но паралелно с него, и както преди 2 дена БОПа, митниците и всички колеги, да не ги изброявам всеки път, го задържаха и ги показаха контрабандите цигари, където задържаха, защото тира влиза и съгласно всички европейски директиви трябва да излезе за Македония. В Македония му дават пат, че е пристигнал камиона, той ги стовари тук на Мировян или къде беше Спиридона, Казичене, да речем. Мисля, смятайте каква мощна организирана система за контрабанда, балканска, европейска има. Но нашите хора успяха да се справят и то много добре. Плюса на прокурора да е там е, че от самото планиране на дадената операция той знае какво става. Не както беше преди години. Вървиме с службите до един момент, след това отиваме в прокуратурата, почваме да обясняваме дълго и тягостно, прокурора иска време да се запознае, тогава почва да докладва на другите и той камиона мине през това време. Сега тези хора там, дали колко и как е законно, сигурно ще ме питат пак в парламента, но според мен е ефективно. От първия момент до края всичките тези хора от различните служби го наблюдават. Ротационно ги въртиме на 2-3 месеца, за да не свикват много.
И резултатите са само за тази година от началото 1 400 милиона повече в бюджет. Това са фактите. И който иска да ме опровергае, да каже. Това от друга страна помага и народното, понеже виждам Кънчо Стойчев тук, помага и народното производство. Защото направихме така, че за да внасяш месо, банкова гаранция. Трябва да ви кажа, че това дава голям ефект. Сега същото парламента прие за горивата. Искаш една цистерна, искаш 100 цистерни, плати си и тогава продавай. Като ги продадеш, ще ги върнем. Дойде Брекзит. Сами разбирате, че когато една икономика търпи щети, петата в света с 200 милиарда до сега за нощ, това не може на по-малките колелца да не се отрази. Големия капитал, колегите тук ще ви кажат, ще намери начин тези пари да си ги избие. Тук идва голям риск за кохезионните фондове в момента. Когато една голяма държава се тресе от политически кризи, когато виждате в управляващите им партии тече истинска битка, това генерира нестабилност със сигурност. То голяма. Дори факта сега, че Великобритания казва да, ще напуснеме, ама кога ще напуснеме, ще ви кажем по-нататък. До септември ще правим избори, после ще дойде нов премиер, после той ще прецени как и по какъв начин да преговаря. До тогава няма да напускаме европейските институции, може би и по-нататъка. И в същото време тези условия ние трябва да гарантираме една стабилност на Европейския съюз. Санкциите до 2016 няма да паднат. Така че и на последния съвет и канцлера Меркел и Франсуа Оланд докладваха, знаете, те водят преговорите по минските споразумения. Има напредък, но не е този, който трябва и не виждам на този етап, нямам усещането, че за тая година санкциите ще паднат. Както и контрасанкциите няма да паднат, за което ние губим пък стотици милиони, особено в областта на земеделието. Съседна Турция се раздира от атентати, хиляди съболезнования и това, което им причиняват, е ужасно и за икономиката, и за туризма, и за нашите съседи. И в никакъв случай не е добро, точно обратното. Това поставя пред изпитание нашите служби, налага допълнително финансиране, промени в закона за тероризма, който също до седмица сигурно ще влезе в парламента, като мине на съвет при нас. И ужасни условия в света. И в такава ситуация ние все пак сме успели, професоре, да дигнем индекс.